открих нещо странно, от където играта не се излиза никога. Ще видим сега. Така си тук тихо, тук не знам дали е истина. Ала, тъпан. Виждате, че скина ми е такъв на Robux и ми трябва 5. Ау! Трябва да стане на синьото някъде. Някъде на синьото. Казва се бутон пъщ бутон. Това бъде това нещо. Ето, знаеш, ще кажа. Админа ми трябва. Той върши работа. He didn't кажа. Не, да го кажем. He did. Ще видим дали е сина. Абе, истина. Откри. Баш ми дойде в съобщение някакво. Аз съм след като съм се написал на цел. Няма да казвам. Просто ми това нещо. Бра. Тази игра ме дразни. Аз да казвам, мръзна такива игри. Супер много. Бро! Какво това? Вие знаете ли какво това? Някаква такова ми дойде. What? Окей, добре. Нупа, елево нупа. Шупа, нупа, пута. Рупа. Нупа, хрупа, шупа, нупа. Никъде че... беше никъде.